Моля, майко, ще изпусна на конкурса. Всички викат краво. И ти ще те вземат за рекламно лице. Ама никой не ти казва, че мандрата е на 1300, на цели 1300 цели метра. Височина може да е екологично, ама много. Млечни продукти Пършевица. Пършевица. Голямо черно животно. Искаш ли да включим в клипа кадри от мандрата, хладилници, компютри, лаборатории, цистерните? Козо, ти си гениален режисьор, но мисля, че овцата ще свърши цялата работа. Млечни продукти Пършевица. Пършевица. Колко съм красива и умна! Ще стана телевизионна звезда от 150 335 по 137 на квадрат плюс 2 млекодайни избраха точно мен за главната роля. Точно мен! Вашето мляко! Колко съм талантлива! Млечни продукти Пършевица. Пършевица. Овца, готова ли си? Снимай! Мандра Пършевица продава нашите млечни продукти в много европейски страни. Стоп! Не, европейски, бе! Европейски, бе! Айде пак! Млечни продукти Пършевица. Пършевица. Dim